Čeka van. Ама че разтовара? Че ба някакви камиони на тунета. Пази посадва место. А поливаш ли го? Како? Поливаш ли го? Да, брže će se raztовара. Kako? Da. Pazi, pazi, pazi. Čekaj, čekaj. Trgni i това! Оди, оди, оди! Dečki, ajde gore da čuvame na... Ние те подаваме. Ajde, ajde. Ние те подаваме. Деко идеа? Ajde, Синко! Ajde, organizaciji! Прави, не, прави. Само грешка е финалка, трябва пил. Ajde, грешка да се качваме напред. Кога дойде, че така че... Води закачи на мен. Само на кай трябва натък. Застани ти горе да се наредиме. Наредиме човек. Да се наредиме. Застани право. Натък, натък, натък. Застани право. Ай на два реда като има свет. Ай на мен ти подаваш. Оди ту, Джо, оди ту. Подавай бе, подавай. Ajde, evo. Linija, se na raka fat. Na fat. Панчо! Ajde. Ajde. Чуй, нека се качи брат. Издерам само село, ако трябва, не. Не смije da... Ajde, podavай. Ajde, давай. Побързи фата. Витане се едната рака, гледай го. Da работи, pa ne znate. Aj, konisli si bitanča. Джоке, оди бе по-натам да кери некой друг. Чекай, чекай, чекай. Трябваше и некое Стой, пиво. стой, стой, стой. И некое пиво трябваше, само вода. Айде. Пази ова. Молите не за мен. Да се качиме горе обичната вода. Да, трябва обично да разправим. Даскалче!
там няма. Това е тия двете. Обично се дава, що е. Негативно. Дете тази редица нагоре се получава другата редица. Дай тук някой пакет. Опа. Хайде да направи негативен. Повече негативен асфалт. Повече негативен асфалт. Ajde ga bolje tukaj, jedan gore, neka tu. Ajde, odi gore. Prvo srednje, on ti je nauče visok, samo gore da go spalim. Jer tečatno ovak ja sama potpuno. Tu smo se Petriću da spalim tako. Ček sam. Čekaj prvo така ред по ред, kad su ovi kako se neko to. Moram Ajde, da ne može ti. Ajde, izvedete vi u sredini. Najverovatno tako. U sredinati izvedete vi. Ajde, Đoče. Zore, smeni mi pusti. Možete se kontrolirati. Odi mi vleze. Odi mi vleze. Три će se rastovati? 3 или 4? Ajde. 2 kiseli i 2 ove. 3 tvarno, 3 ovih i 3 ovih. Dobro. Neka sa 3. Pušti. Ti ne možeš gora. Сега така направите, поместете това, нека се качи ядската на тази палета, а тази се взимате от земята. Разбираш ли? Качи се отгоре по Я така. отгоре лодка така. касолина. Атка, оди ти тази от това. Вече се кача ту на тази, ще седне, че И тази да одат, и двете да одат. Исках и двете да одат. Ajde večera разтоварим една по една. Чега се кача това да свалим. Мали, това там.
Да влезам ја внатре? Ти да. Чекай, јас ќе влезам внатре. Чекай. Однатре ќе подаваме. Čekaj. Zastoj. Секунду. Координатор. Давай тая нова линија па се застои таму. Прво е навама, па таму има застои. Кај се осечените по-спорови. Не, грешка. Тешка грешка, стратешка грешка. Грешка Геостратешка грешка. А? Джинджер. Джинджер. Оди бе, не прави селфи, ви сте тука, бе. Оди бе. Оди бе, ви сте тука. Ајде, много, ајде. Почекай много. Точно далеко са. Далеко са. Ние работиме кај што Истина, не знам шо е, ами важно истина. Вика, това е следните казал. Викам, не оставам, ако сега знае, вече истина. Перо. А грече може? Я сам искам пиво да беше, а? Значи го разтоварих три пъти. Цял камион да значи разтоварих. Беше пиво, нямаше да спадем от камиона. Една от тая там, да не дойдат цял тук от тази страна. Ајде да разтовари. Нече да супер. Може не е ли там? Отворихме камионот како тупка. Стојам се закъса име, някой Тура е, sada да даде координати. Dobro, ne dojde ke nas. Не да даде координати. Od 100. Координаторот кај бе. Остави што патман. Ќе паднеш. Да. Личко вика повеќе да видим, да? Добро. Откъде познава си работа?
Ajde strane. Ajde. Op. Gledaj ga nazad podava, gledaj ga, ej! LeBron James, ajde. Gdje da zvao da vidim da ne znaš. Samo šeš. Stojanov pite. Svjesno zglovi to pas. Ajde, on se. Дали е до името? Razdelija na sezone, moj temperatur za vika mi Jovančić Duščan. Това е изворска. Имайте Duščanka. Това е за Брендо. Ja vikam u šena reklamno. Ajde, da vidimo tamo. Ajde, skoči mene. Pa posle, Papak da nudiš, ne? Bravo. Lažno devetka. Да, отдегнем видео. Ja se iskam, gledaj što bi proizvodio. Ajde, работи, Иване! Ajde, Бато! Там ти казал лента, koji ga razvidio zvijezda. Kad je bio za lenta. A, kaži se, ovo bove. Čekaj, stoj malo. Ma tuka se ridi, zato. Ajde, čekaj. Ajde, Daskala! Ajde. Jarno da je koliko može stvarati, mora 10-15. Викни Даскала! Даскало. Ако не дай тия тук да остави, право си изнесе. Няма защо да и просто договор. Ajde, Arno, ne sad mnogo, ajde, ja тук ću. Дай поне. Не snaši čip, ne mora ići kara, ajde. Еме тука, Денке, дай по-нава. Ще ги товарят. После да там от СНП, ajde. Ако нека се накупувам накрая да се. Кай е по-добро? Чекай, дай ти отговаряш. По-накрай малко, Айде, Трико, айде. Не можеш от 3 да мораш там до оградата да не. Риба да дам 20, нека си даде. палена линия. Не. Има си любими. Пак е. Тръга ме на къс номерови. Пак е. Гледаш
To je to, a ovo sad ide na Smojmirovo, tako? Ponazim, posle, ostane za... Pazi, pazi. Bojivo neka se zima, to je sada. Jančo, dobar den. Prvo, Kako ste li? ja sam Zora. Kristijan Mokva, Senac. znam. Ja sam ti tjerka. Така? Isus vas se pozdravujem. Ja sam stvoreno na Budinarci. Така? Na Kvarčku. Браво. Vančo znam. Najstarije koren. Tije su sve mladi koreni. Ide do Jovan, ide do Jovan. Ne, ja sam najstarija. Dobro, ti si postara, ama i on od starite najstarije. Ja sam pa najstar Bogmarovac, gdje ne možeš živjeti. Najstar Moj Bogmarovac, tatko ne živjeti ima nećemo. knjige. Jako si postarana. Marovic, 914. roden. On se boriše za Makedoniju. Počina в Соединените американски държави. Желбата донесох него тук, го погреба. Е, па добро. Он в опция работеше. Он преводеше и помагаше сиромашни. Па тоа е задачата на ВМРО, да помага народот. Епа, това ви кажу. И за това най-сте корен на ВМРО-то е то по Будинарци. И Тук да ни е нема. жив и здрав корен. И за това викам на Ваншо, Кристиян ми е син на мен. Да се Хвала ви, да се живи и здрави. Да се Все живи и здрави. най-лубаво. Амин. Среќен ви път. Каков е планът? Една точка трябва да има, как да мислам, не трябва да се изтовари от другия месец. Da. Може neko jedno кафенце да ме часта? Кристиян, може ли по едно кафенце да Ама ме ние часта? ходиме до Смоймирово сега, ти таму треба да оставиме. Е, добро, јас беше ми желбата да ме часта. Инаку по ова е едно Жаклина, кафенце. председателка на Унија за жени. Јас се поздравих најпрво со неја. Идете, Вие исто, се гледаме. Vanja, već mi je gore na